Здравейте, уважаеми зрители! На 2 юли вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Тържествена церемония по зажънване на ръща по проекта Хляб на мира се състоя днес в землището на град Генерал Тошево. Проектът се осъществява от 12 партньорски държави от Източна Европа. Той е свързан с падането на Берлинската стена и преодоляването на политическото и икономическото разделение на континента. Проектът Хляб на мира стартира през 2013 година, когато в 12 страни от Централна и Източна Европа бе засята ръж с идеята чрез замесването на хляб от получената реколта да бъде символично отбелязана 25-та годишнина от падането на Берлинската стена. България е домакин на проекта за четвърта година, а на разжънването днес – Асоциация на българските зърнопроизводители 2006. Гост на събитието беше заместник министрът на земеделието и храните Атанас Добрев. Това събитие олицетворява премахването на политическите и икономически граници, преодоляването, разделението и в крайна сметка има безспорна роля в разширяването на Европейския съюз на изток. А това от своя страна е свързано с най-голямото постижение на съюза – запазването на мира. Семената са от църквата на помирението, край която има ръжени посеви, а тя е издигната на мястото на Берлинската стена. Хлябът като символ на сигурност, като символ на мир – това, че ние имаме обща селскостопанска политика, която ни гарантира хранителната сигурност. Вярно, че ние все пак благодарим и на нашите зърнопроизводители, но без общата селскостопанска политика, нали си, цялото земеделие би било много трудно осъществимо. Хлебното поле и жътвата днес бяха благословени от Варненския и Великопреславски митрополит Йоан. За нас е истина, че няма мир без хляб и няма хляб без мир. Това е нашия поминък, това е нашия бизнес, това е нашия живот. И за радост очакваме това да бъде нашето бъдеще. Церемонията по зажънването беше отбелязана в духа на българския празничен фолклорен обичай, а реколтата от ръж заедно с тези от останалите 11 партньорски държави ще бъде изпратена и използвана за приготвянето на тази годишния хляб на мира на Международната конференция Мир и земеделие през септември 2018 година в Латвия и Естония. Като символ на желанието на тези държави да запазят мира и равнопоставеността в общата селскостопанска политика, в небето литнаха 12 бели гълъба. Официална церемония за валидиране на юбилейна пощенска марка, посветена на 1300 годишнината от победата на Кан Тервел над арабите при Константинопол през 718 година, ще се състои на 15 август от 14.30 часа в зала в ритуален дом на град Тервел. Организатори на събитието са Община Тервел и Министерство на транспорта, информационните технологии и съобщенията. Електроенергията за абонатите на Енергопро се вдига с 2,78% от 1 юли, реши Комисията за енергийно и водно регулиране. В тази връзка Енергопро предоставя на своите клиенти възможност да извършат самоотчет на потребените от тях количества. Данните от показанията на електромерите ще могат да бъдат подавани до 7 юли на денонощната телефонна линия на Електроразпределение Север, на електронна поща или в най-удобния център за обслужване на клиенти на компанията. Електроразпределителното дружество ще продължи да извършва ежемесечния отчет на потребена електроенергия. Графикът за регулярния отчет на електромерите клиентите могат да намерят на интернет страницата на Енергопро. За всички клиенти, които не се възползват от предоставената възможност за самоотчет, компанията ще фактурира потреблението по регламентираната методика пропорционално разпределение на отчетените количества на дните преди и след промяната на цената. Платежните документи за отчетния период, включващ промяната на цените, ще съдържат два подпериода – по старите цени до 30 юни включително и по новите от 1 юли. С настъпването на активния летен сезон, Националната агенция за приходите засили контрола за спазване на данъчното и осигурителното законодателство по Северното Черноморие. В основната си част оперативните проверки се извършват от екипи на Главна дирекция Фискален контрол, като в тях ще се включат и командировани служители от вътрешността на страната. Контролът ще бъде денонощен, включително и през почивните дни. Над 10 000 касови апарата в Добрич, Балчик и Албена са под дистанционно наблюдение. Ако търговецът не издава касови бележки, попада в група на рискови обекти, които задължително се проверяват от инспекторите.
Основната цел на масираните проверки по Северното Черноморие е да се постигне трайна промяна на поведението на търговците към доброволно спазване на данъчното законодателство и реално отчитане на оборотите. Освен дистанционното наблюдение на фискалните устройства, ще се извършват и преки наблюдения на обектите по способа за таен клиент. Ще бъдат проверявани ресторанти, барчета, магазини, борси, тържища, хотели и масови културни и спортни мероприятия, както по Черноморието, така и в целия регион. Освен налагането на глоби, когато се установят нарушения, свързани с липса на касови апарати или издадени касови бележки, инспекторите на НАП запечатват търговските обекти, допуснали нарушенията, за срок до един месец. Певците на студио Сарандев се представиха отлично в Международния фестивал на изкуствата Трикси, който се проведе от 25 юни до 1 юли в курортен комплекс Албена. Младите поп-изпълнители на Младежки център Добрич с вокален педагог Елена Карабелева завоюваха 11 отличия – 3 първи, 4 втори и 4 трети награди. Те се представиха в раздел поп, рок, джаз, вокал в 4-те възрастови групи при солистите и във втора група при ансамблите, като се конкурираха с талантливи певци от България, Русия, Украина, Молдова и Румъния. Все по-голям е интересът към летните занимания, организирани за децата в художествена галерия Добрич. Над 30 малки любители на изобразителното изкуство творят вдъхновени от произведенията от фонда на галерията. Още толкова са предпочели да бъдат през лятото в читалище Йордан Йовков. Лятната работилница за въображение е традиционна инициатива на Добричката галерия, която намери път към детските сърца. Заниманията са под ръководството на Галина Георгиева и Милена Алджебари. Има интерес и определено децата не само им е забавно, ами научават по нещо. Виждаме, че се занимават с рисуването, не толкова да си играят, да нещо с един с друг да си играят. Децата научават повече за различните художници, за отделните течения в изкуството, рисуват вдъхновени от картините или моделират с глина. 9-годишната Йоана сподели какво й харесва най-много. Да рисувам картини и да работя с глина. Хора не обичам да рисувам въобще. Обичам да рисувам някакви предмети и натюрморти. И най-хубавото е, че твори редом с най-добрата си приятелка София. Всеки делничен ден от 8 до 17 часа са летните занимания в читалище Йордан Йовков. Те са предпочетени от около 30 деца. Много е хубаво, навсякъде ходим, занимаваме се с всякакви неща и ми правим много забавни неща. Ходим на театър, в зоопарка, в музеи и много е добро. Програмата е разнообразна, включва прожекции на филми, арт занимания, като паяне и рисуване, посещения в музей, в пожарната и КАТ. Децата са се запознали и с дейността на отделните школи в читалището. Това бяха новините на телевизия Добрич за днес, уважаеми зрители. Останете с нашата програма, следва прогнозата за времето. От мен приятна и спокойна вечер! Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Неустойчиво ще бъде времето в Добричка област през следващите дни. Утре ще има променлива облачност, която около обяд ще се уплътни и ще започнат валежи от дъжд, придружени от гръмотевици до вечерта. Ще духа слаб, на моменти тих южен вятър, максимални температури 25, минимални 16 градуса. Край морето ще превали едва при вечер, но вятърът ще е малко по-силен. В сряда ще има повече слънчеви часове, но след обяд отново ще превали и прегърми. Вятърът остава без промяна, максимални температури 26, минимални 17 градуса. По Черноморието валежи не се очакват. През нощта срещу четвъртък и през по-голямата част от деня отново ще има гръмотевични бури. Предимно слънчево ще бъде преди обяд, когато вятърът за кратко ще духа от север. Максимални температури 25, минимални 17 градуса. Дъждовно през целия ден ще бъде по морския бряг. А в твоя дом чисто ли е? Питам, защото и в природата е като у дома. Трябва да е чисто, да пазим. А когато пазим природата, трябва да сме заедно. Оперативна програма Околна среда помага на дома извън вкъщи.
Затова скоро ще постигнем по-чиста вода и ще сме подготвени срещу свлачища и наводнения. ОПОС помага, но дава и пример. Не трябва да чакаме друг да пази околната среда така, както ние пазим дома си. Природата, това сме ние. Фирма Свет. Продажба и сервис на пожарогасители. Изграждане и поддръжка на системи за пожароизвестяване. Повече информация на svet-bg.com и на телефон 0888 3845 21. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност. Денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение. Инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.